Чакай да ти кажа с теб. Белятка. Айде бързо, тиче. Ела тук, ела. Прави се на умрял. Рифа, прави се на умрял. Айде, прави се на умрял. Прави се на умрял, Рифа. Прави се на умрял. Прави се на умрял, бързо прави се на умрял. Прави се на умрял, Рифа. О, густо май. Айде, прави се на умрял. Бързо. Айде, Риф. Айде, прави се на умрял. Бързо. Прави се на умрял. Айде, ма. Бързо. Чакай. Айде, прави се на умрял. Риф. Ето е тука. Айде, прави се на умрял. Място. Има табела. Място. Нали не ви е страх? Тя иска да си играе. Да, няма. Ами да, подмина си Чакай, си кажете. Айде, Рифа. Сядай долу. Прави се на умрял, айде. Прасе. Лягай долу бързо. Айде, лягай долу. Прави се на умрял.